Честита Баба Марта! Между 6 и 11 градуса са температурите в момента. Навън е облачно, в ниската част на България и видимостта е намалена. Предимно в западните, в централните райони има места с дъжд. Днес ще преобладава облачно време. На много места в западните и в централните райони ще има валежи от дъжд. В планините над 1800 метра ще вали сняг. В повечето райони валежите ще бъдат слаби. В югозападна България ще вали най-силно. Ще духа слаб до умерен вятър от изток и югоизток. В западните части на страната днес ще бъде по-хладно от вчера. Преобладаващите максимални температури в България днес ще бъдат между 12 и 17 градуса. Утре ще бъде предимно облачно. На места ще има слаби валежи от дъжд. Понижението на температурите ще продължи. В неделя, на националния празник, дневните температури ще тръгнат нагоре, облачността ще започне да намалява. Сутрин обаче ще бъде студен. От вторник температурите отново ще тръгнат надолу. Тази сутрин продължава. Останете с нас!